Ама за какво става въпрос? Украинската АЕЦ Запорожие, която в момента е пленена от Русия, е опасно близо до ядрен инцидент, каза Международната агенция по ядрена енергия. Това е така, казват оттам, независимо от факта, че всичките реактори са изключени. Причината е, че централата практически се намира на фронтовата линия, до нея има минно поле, а миналата седмица Русия стреляше по централата. Официалната информация, която имаме от страна на Москва. Русия е изключила всички реактори на пленената АЕЦ Запорожие, твърди Москва. Изключването на последния енергоблок се е състояло в събота сутринта. Процесът се нарича превключване на режим студено спиране. Това е безопасно, твърдят от Русия. Състояние на реактора, в което той е под ниско налягане и ниска температура на водата, която го охлажда, посочва още Росатом. Захващаме с тази тема, като ще си говорим след малко с енергийният експерт Иван Хиновски, който да ни обясни детайли за този механизъм. Сега обаче Васил Митко включваме, председател на Запорожското областно българско дружество. Включваме го от Украйна. Здравейте, господин Митков. Здравейте, студия и вашите зрители. Здравейте. Кажете ми, господин Митков, какво се знае към момента при вас като информация? Има ли наистина такава опасност? Какво казват властите? Както ви известно, град Запорожие се намира от станцията на 80 км. Тя попажда в тази зона безопасност на случай някакви и ядерни происшествия. Затова населението своевременно се информира, всичките знаят какво да правят на случай, ако с някакво непредвидено обстоятелство. Мисля, че ви достатъчно разказайте как функционира в момента станцията. Но главната причина, и аз на вашето телевидение 2 години назад съм казал, е, че главната причина от тази агресия, която Русията не е обоснована абсолютно, провежда по отношение к Украина. И както ви известно, вчера има заседание в ООН, Радбез съвета, който възложи всичката вина на российската, всичките тези провокации, които се свършват там, взриви и едно друго. И виждаме, че и ти бя казаете с комисия, че трябва да се деметализира тез нашата Запорожска атомна станция, която тя е украинска, и затова този конфликт възниква между функционира на станцията и за нашата безопасност. Продължават ли ударите в този район? Уже 2 дена, както няма никакви удари, но буквално сега, дето аз се намирам в колата, недалеко от гаража, тук от дясна страна, буквално 50 метри големи взриви имаше, че пак частния сектор беше разбит. Но не може да прогнозираш нищо, кога ще има удари, но всичките знаят какво да правят. В случай имаме тук и убежище рядом, но тем не менее живем с надежда, че няма да попадне тази бомба към нас. Дано да не се стига до наистина реализирането на към момента тази опасност, която обрисуват експертите. Искам да ви попитам, има ли доверие обаче у вас от информацията, която дават от Москва, за това, че всички реактори са изключени, последното изключване е било сега в събота сутринта, студено спиране, безопасно състояние на реактора, под ниско налягане, ниска температура на водата, която го охлажда. Имате ли доверие на тази информация, колкото и си давам сметка глупаво да звучи този въпрос, когато се задава на вас от страна на Русия като информация по повод Русия? От една страна руските казват, че станцията се нахожда в безопасно обслужване, от друга страна ти изключена от работа, а пък от другата страна Путин заявлява, че ще направят всичко необходимо да подключат станцията
в окупационната част на Украина. Добре. Затова, че то две взаимоизключаващи, так сказать, истини. Аз ви благодаря за това, че се включихте в ефира ни и разказахте всичко това към този час информацията, която имате. Държим връзка с вас. Надявам се наистина да не стигаме до реализация на някакъв сценарий, в който наистина да говорим в действителност за ядрена опасност, която вече да не е опасност, а да е нещо, което се случва. Васил Митков, председател на Запорожкото областно българско дружество. Ставам да посрещна обаче сега господин Иван Хиновски, който е наш гост. Господин Хиновски, стънете. Моята любима блага да ви оправи стола. Радвам се да ви видя. Благодаря ти, аз съм. Заповядайте. Много сте добре. Сега, хубаво се посрещаме ние топо и с усмивки, обаче ми кажете, има ли наистина причина, повод за тревога? И като говоря за тревога, нека да имаме предвид и на масата информацията от Москва. Русия казва, всички реактори са изключени. Последният бил изключен събота сутринта. Няма опасност, безопасност, студено спиране. И да обясним всъщност как целият механизъм. Вижте, това е много сложен процес. Сложна технология. Едва ли ще бъде ясно на всички, но състоянието на ядрените реактори. Първо искам да кажа, че този тип ядрени реактори, ВВР, с вода под налягане, не могат да предизвикат авария от типа на Чернобил. Те са съвсем различни. При тях не може да има горене с факел, като в Чернобил, който направи голямата трагедия, тъй като този факел изнесе в атмосферата големи, които са радиоактивни продукти, които заразиха Европа. При тях не може да има. Този тип технологии могат да случат аварии в периметър максимум 50 до 100 км и то дори това е много, много голяма. Голям диаметър на последствие. Защото при тях водата толерира разпространението и генерирането на нови радиоактивни продукти. Сега, необходимите условия да бъдат безопасни тези централи са дима, електроенергия и вода за охлаждане. Това са двата критерии. Това, което Косин Гроси докладва председателя на Международната агенция, че тези реактори са в студено състояние. Това значи, на така нещо, ние го наричаме, са разхладени. Реакторите имат водоводните реактори. Както и всеки ядрен реактор има различни състояния. Три. Едното е горещо експлоатационно. Това са пълните на максималната температура на гориво и на вода. Така. Второто състояние е горещо състояние, обаче заглушение или със спряна верижна реакция. И третото състояние са охладени и спряна верижна реакция и разхладени се нарича на руски. В случая имаме охладени, нали? В случая имаме третото състояние на безопасност. Студено спиране. В състояние обаче не е 100%. Не е гаранция, че те са 100% безопасни, защото това състояние трябва да се поддържа много дълго време. Големият недостиг недостатък на водоводните реактори, т.е. всички тип реактори, е високото ниво на остатъчното енергоотделяне. Тоест, независимо, че те са охладени, заглушени се, че т.е. спряна верижна реакция, при тях тлеят вторични разпадания на продуктите от отделението, които отделят енергия. Затова е необходимо. От тук е голямата опасност, че те трябва дълго време да бъдат разлаждани. Но те изискват много по-малко количество енергия за охлаждане, отколкото, например, в едно горещо състояние или работещо. Така че аз съм сигурен, че дори даже в сценариите за АЕЦ Козлодуй, когато правихме на времето, анализирахме тежки аварии, за всички допустими развития тежки, има един сценарий, който в това състояние реакторът може да се разхлажда аварийно и с противопожарни тракове. Тоест, идват, подават вода. Ако няма електроенергия, която да върти водата, да циркулира в басейните за охлаждане, защото те са другото изискване за безопасност. Изваждането, ако ядреното гориво е все още в активната зона, то трябва да се разхлажда и там. Но обикновено те се изваждат в така начините при реакторни басейни за охлаждане, където всъщност циркулира вода за охлаждане. И тази
вода трябва да се охлажда някъде вторично. Защото тя, ако не се охлажда, тя постоянно се, постепенно се загрява и стига температура на изпарение. Това е казано на кратко. Аз лично смятам, че след като са в студено, разхладено състояние реакторите, не е нужно толкова много енергия за охлаждане. Слушам ви с голям интерес, за да разбера има ли повод наистина за притеснение, тъй като когато прочетем нещо подобно, веднага вие споменахте и за Чернобил, връщаме се назад във времето неминуемо. Отново да обобщим, дори да се случи нещо, опасността не е толкова ужасяваща и апокалиптична, както при аварията в Чернобил. Както водографитните реактори в Чернобил, където следствие на пожара, да, горенето на графита доведе до тежките последствия, тъй като факела изведе в околната среда огромно количество радиоактивни продукти и дори тежки. В случая не може, такова развитие на авария никога не може да бъде постигнато. И още нещо. В момента, според информацията, която имате и вие, и ние като журналисти, по правилния начин ни се случва това охлаждане, разхлаждане, както го казахте, това студено спиране. Казвате, че ще изисква повече време, но прави ли се всичко необходимо от страна на Русия, защото всъщност пак да кажем, че АЕЦ Запорожие е на практика окупирана от Русия в момента, под тяхна власт е. Тъй като познавам много руски ядрени експерти, аз не допускам, че Русия ще направи такъв ядрен инцидент, защото тя самата ще пострада от това. Едва ли има идея от руснаците да предизвикат тежка авария, тъй като те в момента са отговорни за безопасната експлоатация. Това минно поле обаче около АЕЦ Запорожие. Това е направено с оглед да няма саботажни действия, т.е. да не се разрушава част от критичната инфраструктура на централата. Това е много важно, защото не е ясно, има авантюристи и екстремисти, не е ясно какви идеи имат. Но аз лично вярвам, че руският разум в случая няма да допусне такава авария. Добре. На финала сме на нашия разговор и изкушавам се наистина да ви попитам и за това, което се случва в нашата държава. Благодаря ви за това, че поуспокоихме хората около тази тема, която дискутирахме до момента. У нас имаме си служебен кабинет, имаме доста неща, които със сигурност в енергетиката да обсъждаме. За Боташ имаше също сериозни така критики за този договор с Турция. 13 годишен ли беше? 13, да. 13 годишен. Стигна се до там, че документи ще се изпращат и в надлежните институции, за да се разследва евентуално, да се търсят повече детайли. Вие запознат ли сте изобщо с този казус? Мнозина експерти казаха, че няма информация за този договор, особено голяма. Не, има, значи в медиите изтече пълния текст на договора и общо. Общо не, все пак аз бих казал да си изчака работата на специалната комисия, която прави анализи на договора, но на макро ниво основните параметри показват един договор, който не е изгоден за страната, защото той е разработен при грешни допускания. Самата идея, вижте, на такъв договор, да има взаимна свързаност на двете газопреносни системи, ние много дълго време говорим от Българските енергийни форуми, че това е необходимо. Но допускането за такива огромни количества транспортиран газ от турските регазификационни терминали до България е грешка голяма, която причинява и тази грешка, че ние трябва да плащаме по 500 милиона долара на ден такси за пренос на газ. Той сега, ама не... това при всички положения, дори да го ползваме или дори да не го ползваме. Това са грешните допуски. Преговори... Тоест плащаме независимо дали... Независимо. Преговорният екип е допуснал такива тежки грешки, като не е защитил нашия интерес. Не може турците да плащат през нашата газопреносна система една цена, една такса, което е около 4 долара на 1000 кубически метра на 100 км. А ние да плащаме над 7,8, при това, независимо дали пренасяме или не пренасяме природен газ. Разбирате ли? Просто разбрах.
Очевидно. Те първо ще има развитие да. Още по този казус. И последният ми въпрос към вас пак по отношение на политическата ситуация. Новия министър на енергетиката, Владимир Малинов. Познавате ли го? Всъщност той е шефът на Българ Трансгаз. Да, познавам го. Вижте, значи Малинов е професионалист в областта на природния газ. Значи той е дългогодишен директор на Българ Трансгаз. Той управлява дружеството и той е в основата на големите инвестиционни проекти на България, както на Турски поток. Не съм сигурен за договора с Боташ дали в основата, но той е в основата също и на изграждането на терминала за връзка между България и Сърбия. Тоест, един човек, който не е нов в енергетиката. Аз му желая успех, защото не знам с колко време разполага, колко време ще бъде министър, но той има съвсем други задачи, съвсем различни от тези на природния газ. Той трябва да подготви либерализацията на пазара, той трябва да реши редица въпроси. Казвате, те първа ще видим как ще се справи с новата ядрена мощност. Той трябва да реши редица въпроси с въглищните централи, цъкаща бомба, никой нищо не прави. Всички обещават златно бъдеще на комплекса Марица изток, но никой не казва на тези хора, що е то, как ще се направи. И тази тема стои. Да. Благодаря ви, господин Хиновски. Хареса ми изказването ви, затова не знам колко време ще има. Да ви кажа честно, и аз вече не знам, като гледаме, няма и месец от служебния кабинет и започнаха рокадите, да. Външно министерство, Министерство на земеделието. Започнаха вече и реакциите по всички тези въпроси за политиката у нас, за тези рокади и случващото се в кулоарите на парламента. Имам информация от моите колеги, че вече лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов и лидерът на ДПС Делян Пеевски са направили свое изявление пред колегите в кулоарите. След малко ще видим какво ще ни кажат. Очакваме да чуем, разбира се, и съпредседателите на Продължаваме промяната, на Демократична България, опозицията също. Паралелно с това следим и пленарното заседание. Очаквам и разговори от кулоарите, заедно с Станислав Балабанов и Владислав Панев. Всичко това предстои, уважаеми зрители. Останете с нас до 12. Благодаря на вас, господин Хиновски. Благодаря и аз.